Дари ми се отново възможност да направя едно от любимите ми типове видеа и то е да зарадваме някой. То не е само да зарадваме, но най-доброто, да изненадаме някой. В случая става въпрос за Йоан. Той е 9 годиш момче, мисля, че това се води 3-ти клас или 4-ти клас. Все едно е също. Та неговите родители се свързаха с мен и типичното, ало, здрасти, може да помогнеш да отделиш тук малко 5 минути и да ни дадеш някаква конфигурация да вземем на малкия, защото му трябва компютър. Порасна. А, какъв е бюджета? Ами 3000, може 3-5, там някъде, но говорим за всичко. Компютър, машина, периферия, монитор. 3-5, така го кажем. И си викам, добре, той сега с какво е? Няма компютър. А, т.е. това ще ме е първия компютър. Добре, това звучи доста интересно. Поне за мен. И викам си, добре, той знае ли, че ще има компютър, т.е. че поне да му взимате така нататък? Ами, не. Може да са говорили, ама смисъл малки не очаква в момента компютър. И аз викам, добре, аз имам една идея, изчакайте малко. И помислих, разрових се, свързах с някои хора и така нататък и звъня обратно и викам, добре, слушайте сега, кой ще кажете да го изненадаме, не само с компютър, не само с първия му компютър, а с нещо малко по-добро от сетъп за 3000. И тъй като това звучи, нали, много добре, ама няма ли едно ангажимент, смисъл така нататък, викам, няма значение, няма страшно, стоите на мен. Викам, първо ми трябва снимка на стаята, или поне на бюрото му в момента. Така, пратихме снимка. Ей, това е снимка на бюрото му в момента. Та аз там компютър не виждам. И второ, не виждам да пасне компютър, така че трябва и с бюрото да сменим. Викам, ще има ли проблем да сменим бюрото? Ами не, няма проблем, ако влезем в бюджета. Викам, няма страшно бюджет, да, ще се оправим. Така, моята задача е да изненадам Йоан с нов сетъп. Моята задача, която аз поех, е да дигна бюджета колкото си мога повече, да се свържа с спонсори и да взема части, периферии и така нататък и да изненадаме малкия с нещо стабилно. И искам, като види сетъпа си, разбира се, надявам се реакцията да е еуфория. Сега започва най-трудната част и то е да намеря части и да може да спестя пари от бюджета, така че да може да инвестираме в нещо по-добро, тъй като е 9 годишно момче. Аз очаквам, че гейминга ще е голяма част от живота му тук нататък. И ако е така, аз съм виновен, но на мен това не ми пречи, родителите се оправят. Но разбира се, и за учене ще се ползва това компютър, така че, така, сега, сядам се на компютъра и ще разгледам първо за части, ще видя с кое мога да се свържа и ще видим какво ще мога да организирам и какъв сетъп можем да направим. Айде започвам! Така, тук сме горе-долу 3 седмици по-късно. Всички части са в нас вече, освен масата. Харесал съм една маса, още не съм потвърдил. Ще видим дали бюджета позволява, но сега ще видим всичките части за компютъра, както и периферията. Като започваме с кутията, предоставена от Fractal. Искам да благодаря на Fractal, че ни изпратиха тази кутия, конкретно защото аз не съм я виждал до сега на живо и не сме я представили в канала. Това е Fractal Pop Air RGB, т.е. има RGB вентилатори. И искам да благодаря също така, че ми добавиха и ето тези 140 мм вентилатори, които си пожелах за кутията. Защо? Първо, идва с RGB вентилатори, но те са 120 мм. И по снимки ми изглежда малко смешно, че имаме пространство и място за 140, обаче да са 120 и много малки си. Да си към няма ли изглежда по-добре с 140. Така че, като дават, ще вземем
ще им сложим 140 тук и мисля, че ще изглежда по-добре. Освен това, това са призма вентилаторите, които са малко по-красиви от към RGB, така че ще ми апгрейд. И защо тази кутия, освен налични, сме я представили в канала, е малко по-изчистена и малко по-компактна от всички страни, което за, така да кажем, първи компютър е по-добре. Всяка друга от към Meshify и така нататък е малко по-обеместа, но тъй като плана ми е да е на бюрото, тая машина и бюрото ще е сравнително малко, мисля, че ограничението ни е 120 см. Да, мисля, че ще е плюс, че ползваме тази кутия от към размер. Искам да благодаря на следващия спонсор, именно Kingston, които ни предоставиха два продукта. SSD, 1 терабайт KC3000 SSD, което е достатъчно за малки. И най-вече за RAM-та, която е Kingston. Fury Beast RGB Edition, по-скоро Special Edition, мисля, че това са бели. 32 гигабайта, т.е. 2 по 16. Така, тук искам да отбележа, че тематиката на билда ще бъде черно-бял билд. Така, Fractal Pop Air като кутия има разновидности от цветове бяло, синьо, маджента, оранжево, така нататък. Аз се спрях или си пожелах да ми дадат черна, защото сякаш ми харесваше повече да сложим бели елементи, като RAM, ще видим после видеокарта, така нататък, бели кабели, абе, така, да изпъкват повече на черния фон, поне по моята визия, както аз си го представям, така че нека да видим дали част ще съвпаднат добре визуално. Така на благодаря на Kingston, че така ще те предоставиха RAM и SSD. От бюджета, който спестихме за части, успяхме да си вземем едно доста добро процесорче, именно Intel i7-14700F. Смятам, че за всеки, да не говорим за четвъртокласник, е повече от достатъчно за всичко. Overpowered, така да го кажем, но защо да не? Защо да няма един компютър, който да му върши работа следващите минимум 5, може би и повече години, ако не и до 18 годишен. И няма нужда от такава версия, защото няма и да клокове така нататък. Така че това е нещо много добро за този компютър, който успяхме да вземем благодарение на спонсорите. А за да захраним и охладим този процесор, искаме да благодарим на Deepcool, които ни предоставиха първо захранване 750 вата. Повече от достатъчно ще. И най-вече, нещо, което според мен ще изглежда много добре в тая кутия, е охлаждането. LS 520, бялата версия, както казах, черно-бяло билд, ще има черни елементи, бели елементи и мисля, че този ще изглежда много добре в тая кутия. И горе имаме място за 240 радиатор, така че ще пасне перфектно, ще изглежда добре и ще охлажда идеално този процесор. С останалия бюджет успяхме да вземем ето това дъно на ASRock Steel Legend. Симпатично дъно, Z690. Пак смятам, че ще има всичко нужно за този процесор и за този билд като цяло, но малката тайна е, че ще върви заедно с Steel Legend видеокартата. Именно Radeon 7800 XT. Бяла съответно, мисля, че в този черно-бяло black and white билд ще изглежда много добре и в комбинация с това дъно ми е много интересно как ще изглежда, защото вече са Steel Legend дизайна. И тъй като захранването не идва с сливнати кабели, реших да добавя от себе си така ето тези extension кабели, сливнати, бели. Не е важно компютъра да върви, не е важно да е бърз, важно е, ако си истински геймер, да свети и да изглежда добре. То тук няма място вече. Както де, продължаваме с периферията. Благодарение на нашите приятели от Logitech, просто този път гръмнаха от към периферия. Започваме. Първо, едно малко патче. Само едно малко G840 патче, така да се кача. Ако не му стигне, може би е по-голямо от момчето. После, безлични шалки, G435, така да мой си цъка и си чува там в игрите. Мишката към пада. Logitech Pro X Superwide. Втората версия. Max Level мишка. Може би най-доброто в момента на пазара. Просто топ.
И освен най-добрата мишка в момента на пазара, просто най-добрия кейборд на пазара. Logitech G Pro XTKL. Който запознат, периферията е Max Level. Всичко е безжично, дори мал спада няма кабел. Това ще е, според мен, адския секси сетъп. Така, да не забравим, че за да цъкаме и да ползваме този компютър, ни трябва и монитор. Искам и да благодарим и на ALC, че ни предоставиха този секси гейминг монитор. В случая 24 инча, 165 Hz, Full HD. Да, нашия билд може да подкара без проблем и повече от Full HD, ако не е 4K гейминг. Обаче за начало просто повече от достатъчно. Аз съм убеден, че много хора не са виждали дори в момента 165 Hz на живо и ще го бъгнем малко. Ще влее в матрицата. И това благодарение на ALC, които предоставиха този монитор. Искам да благодаря просто на всички спонсори на този проект, на това видео, на ALC с монитора, на Kingston с RAM и SSD, DeepCool, охлаждане, захранване, Fractal с кутията и не последно Logitech с периферията. Просто всички заедно ще успеем да зарадваме едно малко момче с един от най-яките сетъпи, които може да се направи човек в момента. Единственото, което остана да избера, е подходящата маса. Както казах, набелязал съм нещо, което може и да ме хейтите малко, но да не забравям, че става въпрос за младеж, който искам да се зарадва максимално и мисля, че ще подбера нещо, което наистина ще му хареса. Дори да е нещо, което... Добре, хубаво. Може би ще е гейминг бюро. Ама ще видим. Искам да свети, искам да е готино, искам да е черно, искам да е модерно, искам да апгрейдна стаята му и да изглежда колко си може яко и колко си може по-впечатляващо. Сега, аз ще изчистя тая маса и ще я подготвя за следващата фаза, която е сглобяването на тая машинка и няма да снимам цялото сглобяване, защото видеото вече е станало сигурно половин час. Но ако всичко е минало добре, сега би трябвало да видите B-roll на сглобения билд. Are you listening? Damn. И така, ето ни. Няколко седмици по-късно, организацията беше малко сложна, тъй като Йоан е от Варна и аз трябваше да измисля време да пътувам, обаче тук съм в стаята на Йоан. И Йоане, ако гледаш това видео, съжалявам, знам, че в момента накараха в неделя да ходиш на уроци, обаче след като гледаш това видео, вече знаеш, че е било за добро. И тук е стаята му. Съответно, това е бюрото, което изобщо не става за гейминг. Неудобно е. Тук нямаме къде да сдигаме краката, докато цъкаме долу. Няма и място да сложим компютър. Това ще пречи за всичко. Въобще невъзможно да се сглобява тук билд и сетъп. Така че, ето сега стъпката, която ме очаква е да сглобя този гейминг деск. В случая на тръст, ще го видите после като е сглобен, има RGB, има всичко.
Абе, за цената и за дизайна и за целта за един младеж, мисля, че ще е много добро решение. Така че, в фокуса съм. И така, като цяло, тук сме, готов съм да действам, може би с малко помощ. Да махнем това бюро, да сгубим новото, да наместим периферията, да вържим компютъра, да го включим. И сме готови за голямата изненада. Хайде да започваме Setup One Build. Пасна просто перфектно, все пак. Измерено е, сметнато е. Няма да се излагам. Поне днес. И сега, ето ги останали части. Компютъра, който вече съм го загубил. Монитора и всичката периферия пътуваха прясно-прясно от Бургас. И сега е момента вече да сгубяваме целия сетъп. Ай! Викаш, кой е този? Не знаеш ли кой съм? От Байван! Здрасти! От Байван! Съм Николай? От Байван! Ти как се казваш? Йоан! А може да се махни, че остава да се преобличам? Имаме изненара за теб с баща ти. Йоан е човек, който... Имаме изненара за теб с баща ти. С мама и тати им подготвили нещо. Да. Както виждаш, там е малко закрит в момента. Да. Нещо сме ти подготвили, обаче разбрах, че сте са оговорили да си послушен. Да. Тоест, чух, че псуваш малко. Не. Така ли? Не. Ти само излагаш, бе! Нов човек са, бе? Добре, да. А я? Само кабе. Той псува ли? Не, вярно. Послушен ли? И... Не! Дразни ли са с теб? Да. Обещава ли, че няма са дразни с теб? Защото чух, че не е бил много послушен, не знам дали заслужава. Той ми обещава, обаче не ми обещава. Ти не знаеш колко говориш, бе. Както е? Добре, видях, че си фен на Байван. Ага. И викам, хувай. Той Байван също псува много, така че аз знам. Знам ги трябва да бъде. Ей, вас с мен. Виж сега, кой има тук. Готов ли си? Имал ли си ти някога ето такова нещо? Не. А знаеш ли какво е това? Монитор. Монитор? Какво друго?
клавиатура, мишка, към какво са вързани? Към пилещо. Кое е това? Слушалки. Цял компютър. Много яко, тате, браво на тебе. А къде ми е стола, значи? Я седни на компютъра. Това ти е новия компютър. А, така. А Fortnite-а ми къде е? А ти виждал ли си такъв компютър в някакъв твой познат? Никога. Твой приятел нещо? Не. Я изгаси лампите. Да. Как се изгасват? Я някой разгаси лампите. Как се изгасват? Я виж Коста. Как е? Яко ли? Да. Айде, стани се. Сега обаче... Да, какво? Какво правим с това, че не си слушал? Не, вярно. Кой ви го е казал? Хубаво, айде. Както казах, от мен да мине. Ето. Мама и тати. Благодарим. Отидай да им благодариш. Айде да ме включи. Отивай да гушниш, мама. Отивай да гушниш, тати. Кой го купи? Ай, жидяйте се. Много ти благодаря, бе. Ще слушаш. Айде. Йоан беше изненадан. Обещава да слуша. Я да го фокусираме и него да се вижда. Не, той няма. Аз винаги съм бил слушал. Аз винаги слушам. Нали? Почти къс, пиш. Така, най-важното е, че аз след като си тръгна, няма да знам дали слушам или не, така че няма никакво значение да се оправя майка му с него. Доволен ли си? Да. Еми, честито. Сега аз ще остана тук, ще го доразваля това момче, ще го направя геймър, което значи ще спре изцяло да уча. И всички бъдещи двойки ще ги... Да. Добре ли си? Да. За всички бъдещи двойки ще обвиняват мен. Най-вероятно. Най-вероятно. Ай, това беше изненадата. Малкия направо не издържа. Въобще не го интересува, че аз съм тук, че въобще го снимаме. Това е най-важното. Че са кефи на компютъра. Ай, ще видим в следващото видео с вас. Аз бях Николай и чао-чао. И? Как е? Много добре. Кой беше казал? Днес какво е? Днес е най-хубавия ми ден. В живота? Така е, като си живял само 9 години. Айде.